Имаме много добри примери за онлайн бизнеси, които отстрани изглеждат само онлайн. Онлайнът ти дава възможност по-бързо да се развиеш в началото, по-директно да тестваш неща и ако работи да го скалираш. Но дори ти да нямаш физически обекти, това не означава, че продуктите ти не са представени физически. В последните години, тъй като знаем, има доста брандове за козметика български, които се развиват доста добре онлайн. Някой ще каже, те нямат физически магазин. Да, но те са представени в физическата мрежа. Това, че нямаш собствен флагшип стор, това не означава, че не те продават по големите аптеки, парфюмери и така нататък. Те са тръгнали дигитално, но те виждат, че когато си развил бранд, който се харесва от хората, защо да не си развиеш B2B канала, който е, да кажем, изцяло офлайн. Без да ставаш офлайн търговец. До много скоро, а и някои продължават да делят клиентите си и да смятат, че онлайна може да открадне от офлайна им, тъй като този клиент все едно си е техен. Само, че този клиент не е техен. Той колкото е техен, толкова и на конкурента. И конкурента обаче прави нещата онлайн по правилен начин. Ние отдавна не сме вече на ниво, нас трябва ли ни да ни има.